Odporovec. Добър ден, аз съм Калин Кирилов и сега ще прочетем някои неща от ръководството по оцеляване на САС. Така, книга първа. Ето. Началото има на предупреждение. Техниките за оцеляване, описани в тази книга, са предназначени за използване при извънредни обстоятелства, където безопасността на индивида е поставена на карта. В съответствие с това, издателите не могат да поемат никаква отговорност по всякакви съдебни искове, заведени срещу даден индивид или организация в последствие от използването или неправилното използване на някои от описаните техники или в резултат от загуба, нараняване или повреда, причинени по този начин. При практикуването и използването на описаните техники за оцеляване, най-важното е спасяването на правата на собствениците, спазването на правата на собствениците на земята, както и на всички закони, защитаващи определени животински и растителни видове и контролиращи използването на огнестрелните и други оръжия. Така, сега почваме введението така основи. Така. От 26 години имам така. Човек е служил във въздушната служба на САС. Професионален войник. Така. Елитната част на британската армия. Това се отнася и за българската. Е обучена да провежда трудни операции във всички части на света, често в изолация и далеч от конвенционалните военни части. Така, работейки на малки групи, често на територията на врага, тези хора трябва сами да бъдат лекар, заболекар, навигатор и готвач. Много пъти оперативната ситуация прави невъзможно изпращането на заместник и те трябва да живеят изолирани в съответната страна. Така да се справят всяка ситуация и проблем, независимо дали са предизвикани от човека или от природата, за да се върнат здрави и читави. И затова трябва да развият умения, които им позволяват да оцелят навсякъде. След като се уверявам, че всеки член на тази част може да прилага тези умения. Тези умения са проверени в обучението и операциите и образуват основите на тази книга. Изолирани върху мъглив склон, изгубени в джунглата или захвърлени в пустинята, проблемите на оцеляването са едни и същи и за военния, и за цивилния гражданин. Разликата се състои в това, че на войниците може да се налага да крият своето присъствие, докато цивилните ще се стремят да привлекат вниманието, за да се спасят. Всеки иска да остане жив, млад или стар, подготвен или неподготвен. Едно е ясно, колкото по-подготвени сте и колкото повече знания притежавате, толкова по-големи са шансовете ви. Злополуките често създават критични ситуации. Трябва да сте подготвени и да се справите с катастрофи, сблъсъци и природни бедствия. Трябва да знаете как да се справяте с рани, как да се поддържате във форма и в добро здраве и как да помагате на другите, които нямат вашия късмет. Значи късмета играе също важна роля.
Вода, храна, огън и подслон са основни потребности. Трябва да знаете как да се добиете с тях. Подаването на сигнали ще доведе до организиране на операция по издирване и до вашето спасяване. Но, ако не ви открият, вие трябва да сте в състояние да стигнете до безопасно място и да знаете как се преминава през реки и планини. Може да се окажете сами където и да било по света, от арктическия ледник до пустинята, от тропическите влажни гори до открития океан. Всяка среда се нуждае от специфични техники за оцеляване. Планините, джунглите, откритите равнини и блатата могат да изглеждат опасни за бедстващия, но всички те предлагат някаква опора и могат да бъдат източник за получаване на храна, гориво, вода и подслон, ако знаете как. Влиянието на климата е много важно. Трябва да знаете как да се справите при силен студ и как да оцелете в изгаряща жега. Те отправят различни предизвикателства към бедстващи. Оцеляването зависи от прилагането на основни принципи и от тяхното модифициране в съответствие с обстоятелствата. Слушателят в нашия случай, трябва да използва собствения си разум при прилагането на описаните методи. Така. Проверката на растителната храна, например, е единственият сигурен начин да се уверите дали даден плод или листо става за ядене или е отровно. Не е възможно който и да е и да е да си навреди, стига да се придържа внимателно към метода, но все пак риск има. Реакциите на отделните индивиди към отровите са различни. За някои хора дори минимални количества отровни субстанции могат да бъдат много опасни. Някои от описаните капани също са много опасни. Те никога не трябва да бъдат оставени без наблюдение на места, където могат да се появят други хора, които да пострадат от тях. А освен това, небрежното боравене с тях може да доведе, до самонараняване. При освояването на описаните в книгата умения, читателят трябва да се стреми да пази природата и да избягва жестокото отношение към животните, както и да не нарушава законите. Помнете, това ръководство за оцеляване в критични ситуации, при което вашето спасяване е приоритет и те могат да бъдат... И те могат да съдържат рискови опасности, за които в нормалния живот е глупо дори да се помисли. Преценяването на тези рискове е част от стратегията за оцеляване. Окончателният избор трябва да бъде ваш и никой друг не може да носи отговорност и да бъде обвиняван, ако вие направите погрешния избор. Това разбрахте ли? Ако нещо не разбирате, върнете на кадър малко и си го повторете няколко пъти. Смятам, че DVD-то няма да се изтърка. Така продължавам. Въпреки, че това не е официален учебен курс, споделяйки знанията за оцеляване, което аз и моите колеги сме получили с помощта на опита на българската армия, аз искам да ви помогна да вземете правилните решения. Тези методи и умения са ни помагали да се спасяваме живота. Те ще помогнат и на вас да останете живи. И накрая бих искал да благодаря на българската армия, че ми осигури опита, върху който се основава този запис
тези записки. И на издателите. И така. И така. Основи на оцеляването. Започнете с подготовката си да останете живи. Това означава подготовка във всякакъв смисъл. Тази част от книгата е посветена на това да се уверите, че притежавате необходимата екипировка за всяка експедиция, която предприемате. Тя ви запознава с идеята да поддържате малка торба, грижливо подбрани основни помощни средства за оцеляване, която трябва да носите навсякъде със себе си. Ножът е най-важният инструмент за оцеляване. Той трябва да се избере и използва внимателно и да се поддържа в много добро състояние. Също толкова важна е индивидуалната подготовка, така че да сте едновременно физически и психически въоръжени, за да се справите с стреса и опасностите на бедстващите ситуации. Трябва да сте абсолютно наясно с необходимите за оцеляване неща и особено с потребностите от вода и сол и начините за тяхното получаване. Така, бъдете подготвени. Проучване, планиране и екипировка. Спални чували, раници, опаковане на багажа, радиопредаватели, превозни средства, комплект за оцеляване, чанта за оцеляване. Така, ножовете, избор на нож, видове и грижа за тях. Лице в лице с бедата, основни потребности. Вода. Две точки. Намиране на вода. Животните като сигнализатор за вода. Вода от кондензия. Вода от растенията. И сол. Така. Основи на оцеляването. Хората са се заселили в почти всички кътчета на земята. Дори в местата, които са твърде негостоприемни, за да осигурят постоянен дом. Хората са открили начини за използват техните ресурси, независимо дали чрез лов или чрез трупане на богатство от земята, и често използват уменията си срещу нея само заради удоволствието да го правят. Почти навсякъде природата осигурява необходимото за оцеляване. На някои места провизиите са в изобилие, на други са оскъдни и са необходими здрав разум, познание, изобретателност, за да се използват наличните ресурси. По-важна е обаче волята за оцеляване. Мъже и жени са доказали, че могат да оцеляват и в най-безнадежни ситуации и са го постигали благодарение на решимостта си да го направят. Без тази решимост, уменията и знанията в тази книга няма да ви бъдат от голяма полза, ако вие наистина се окажете в подобна ситуация. Така, и сега внимавайте. Оцеляването е изкуство да останеш жив. Всяко оборудване, което притежавате, трябва да се разглежда като извънредна награда или бонус. Трябва да знаете как да извлечете всичко от природата и да го използвате в пълна степен. Как да привлечете вниманието към себе си, така че спасителите да могат да ви открият. Как да преминете през непознатата територия, за да се върнете обратно в цивилизацията. Ако надеждата да ви спасят не е голяма, да се ориентирате и да пътувате без карта и компас. Нали? Трябва да знаете как да се поддържате в добро физическо състояние или ако сте болни. Така. Или ранени и да лекуват себе си и другите.
трябва да сте в състояние да поддържате духа си, както и този на останалите, които са с вас. Липсата на екипировка няма да означава, че не сте подготвени и екипирани, тъй като ще носите със себе си своите умения и опит, но не трябва да позволяте тези умения и опит да закърняват, а освен това през цялото време трябва да разширявате познанията си. Всички ние сме свикнали да оцеляваме там, където живеем, макар че може да не мислим за своя живот по този начин, но този, който наистина е попаднал в беда, трябва да се научи да оцелява, когато е изваден от първичната си среда или когато тази среда е драстично променена от човека или природата. Всеки човек, млад или стар, във всеки момент от живота си може да се окаже в ситуация на оцеляване. Тъй като все повече хора по-често летят с самолети, возят се в малки лодки или пресичат океаните с големи кораби, разхождат се по възвишенията или скетират по планините и прекарват почивката си на още по-екзотични места, ситуациите, в които те могат да попаднат, са все по-разнообразни. Така. Уменията за оцеляване обаче са свързани не само с самолетни катастрофи или нещастни случаи, на планински върхове, с корабокрушение в тропиците или авария на автомобила насред пустинята. Всеки път, когато поставяте предпазния колан в колата си, ви увеличавате своя шанс за оцеляване. За да се огледате на всички страни преди да пресечете пътя или да проверите дали огънят е загасен преди да слегнете, са техники на оцеляване, които изпълняваме инстинктивно. Това са навици, които трябва да развиваме заедно с овладяване на уменията. Така. Стоп. Така. Бъдете подготвени. Девизът на Бой Скаутс е много точен. Всеки, който се готви да тръгне на пътешествие или замисля експедиция, трябва да го спазва, научавайки колкото е възможно повече за ситуациите, на които може да се натъкне. И уменията и снаряжението, които ще му бъдат необходими. Най-обикновеният здрав разум изисква да се подготвите, да вземете със себе си подходящата екипировка и да планирате всичко, колкото се може по-грижливо. Вашата раница може да наистина да бъде в основата на успеха или провала, но първоначално повечето хора вземат прекалено много багаж и трябва да се учат от горчивия си опит, от какво наистина имат нужда, от какво могат да се лишат. Няма нищо приятно в това да се мъчите с огромна раница, пълна с различни неща, докато също време ви се иска да сте взели фенерчи или да имате отварачка. Не е лесно да откриете точния баланс. Преди всяко, и така, ще ви кажа списъка на екипировката. Преди всяко пътуване или експедиция, направете списък и си задайте следните въпроси. Колко дълго време ще отсъствам? Така. Колко храна ще ми трябва за това време и трябва ли да нося със себе си вода? Така. Разполагам ли с подходящите дрехи за климата, както и с достатъчно количество за тях? Така. Достатъчно ли са чифт обувки или поради спецификата на релефа, на разстояние и разстоянията, които трябва да се изминат, се налага да взема резервен чифт. И следващ въпрос. Каква е специалната екипировка, която ми е необходима за терена? Така. Какви медицински материали са ми необходими? И слушайте внимателно. Включете си вниманието. Уверете се, че сте достатъчно подготвени за това, което планирате да извършите. Колкото по-подготвени сте, толкова по-лесно и приятно ще бъде
неговото осъществяване. Ако се каните, например, да се разхождате в планинска местност, преди това редовно се упражнявайте и носете туристическите си обувки. Отивайте и се връщате от работа пеша и носете чанта пълна с пясък, за да приведете мускулите си в необходимата форма. Така. Мисловната подготовка е друг важен фактор. Сигурни ли сте, че сте в състояние да се справите с задачата, че сте достатъчно добре подготвени и че притежавате необходимата екипировка за нейното изпълнение? Отстранете всякакви излишни съмнения преди да се заемете с нея. Винаги създавайте резервни варианти в случай, че нещо се обърка. Нещата рядко се развиват по план. Какво ще правите, ако обстоятелствата ви пречат да постигнете целта си? Как ще постъпите, ако превозното ви средство се развали или ако климатичните условия или условията в съответната местност се окажат много по-сурови, отколкото сте очаквали? Ако сте в екип, как ще се прегрупирате, ако се разделите? Така, какво ще стане, ако някой се разболее? Проверка на здравето. Подложете се на пълен медицински преглед и се уверете, че са ви направили всички имунизации, които са необходими за териториите, през които се каните да пътувате. Има ваксини против жълта треска, холера, коремен тиф, хепатит, едра шарка, полиомелит, дифтерит и туберкулоза. Необходима ви е имунизация против тетанус. Отделете достатъчно време за ваксините. За пълна противотифна ваксина са необходими 3 инжекции в продължение на 6 месеца. Ако пътувате през райони с малария, вземете със себе си подходящите антималарични таблетки. Трябва да започнете да ги вземате 2 седмици преди пътуването си, така че организмът ви да е готов преди да сте пристигнали в рисковата зона. И трябва да продължите да ги вземете 1 месец след завръщането си. Запишете се час при зъболекаря, прегледайте зъбите си. Зъби, които обикновено не болят, могат да причинят голяма болка в студените места. Потеглете на път в добро здраве. Пригответе медицинска чанта, която ще посрещне всичките евентуални нужди, и ако пътувате в група, се уверете, че медицинските нужди на всеки отделен индивид са взети предвид. Ако даден потенциален член на групата не е във форма, трябва ли да отпадне от нея? Трудно решение между приятели, но решение, което трябва да се вземе, защото то е най-доброто от перспективата за предстоящото дълго пътуване. Преценете също какви са способностите на всеки член на групата да се справя с трудностите, рисковете и опасностите, на които може да се натъкнете. Стресът често провокира неизвестни страни от личността на индивида. И при планирането на всяка групова експедиция е необходима известна селекция при избора на вашите спътници. И така. Стоп. Проучване. Информация за мястото, на което отивате, никой не може да бъде прекалено много. Свържете се с хора, които са били вече там. Прочетете книги, изучавайте карти и се уверете, че със себе си вземате сигурни и осъвременени карти. Открийте информация за местните жители. Дали са приятелски настроени,
и склонни да оказват помощ или са враждебни към чужденците? Има ли някакви местни обичаи и табута? Колкото по-пълно е знанието ви за начина на живот на местните хора, особено за обществата, които са извън рамките на западната култура, където животът е по-тясно свързан с земята, толкова по-ценно е това знание от гледната точка на оцеляването, ако се стигне до такава ситуация. Местните методи за построяване на постоянни палене на огън, снабдяване с храна от природата, билкови лекарства и водни източници ще се основат върху проникновеното разбиране на околната среда. Изучете грижливо своите карти, усетете земята още преди да сте я видели и се здобийте с колкото се може повече информация за терена. Две точки. Посока на реките и скорост на течението. Водопади, бързи и трудни потоци. Колко високи са възвишенията и планините и какви са техните склонове. Покрити ли са със сняг? В каква посока се простират техните била? Каква растителност да очаквате, какъв вид дървета и къде? Какви са температурите и какви са температурните разлики през деня и нощта? Кога изгрява и залязва слънцето? Какво е положението на луната, времето и височината на прилива, преобладаващата посока на вятъра и неговата сила? Какво е очакваната прогноза? Каква е очакваната прогноза за времето? Така. Следващ въпрос ще бъде планиране. Планиране. Ако експедицията е групова, съберете нейните членове за провеждане на кратко обсъждане на целта, която се стремите да постигнете. Определете хората за отделните дейности. Лекар, преводач, готвач, специална екипировка, поддържане на транспортно средство, шофьор, навигатор и т.н. Уверете се, че всеки от тях е добре запознат с екипировката и че разполагате с необходимите резервни части, батерии, гориво и електрически кружки. Разделете проекта на отделни фази. Начална фаза, основна фаза и завършване. Завършване. Формулирайте много ясно целите на всяка от фазите и изработете график. Приведете аварийни процедури, като използване на транспорта от строя. Приведете аварийни процедури, като излизане на транспорта от строя, заболяване и евакуация на пострадали. При преценяване на скоростта на движението, особено при придвижване пеша, предвидете повече време. Винаги е по-добре да прецените възможностите си и да бъдете приятно изненадани, ако се справите по-добре. Натискът от спазването на някакъв прекалено амбициозен график не само довежда до напрежение и изчерпване на силите, но води и до погрешни преценки и поемане на рискове, които много често стават причина нещата да не се развият както трябва. Не можете да носите със себе си цялото количество вода, от което се нуждаете, а трябва да попълвате запасите си по време на път. Източниците на вода са основният фактор при планирането на всеки маршрут. Така. Когато маршрутът е вече планиран и одобрен, нека стане известен на други хора, така че да може да очаквате помощ, ако нещо се обърка. Ако сте на поход в планината, уведомете полицията и местните планински спасителни центрове, информирайте ги за своя план, за момента на вашето заминаване и за предполагаемото ви завръщане. Ако пътувате с кола, дайте маршрута си на съответната организация по автомобилизъм. Ако пътувате с яхта, информирайте бърговата охрана и пристанищните власти. И така, внимайте се. Нека винаги
някой да знае какво планирате да правите и кога. Давайте информация редовно на предварително съгласувани интервали от време. Така че ако не се обадите, това да е предупреждение, че нещо се е случило. В това отношение лодките и самолетите се контролират строго и ако се установи някакво закъснение, се предприема търсене. Маршрутът се проверява, което често води до спасяване на хората. Създайте си навика да уведомявате околните къде отивате и кога очаквате да се върнете или да достигнете до следващото си место на значение. Стоп! Следващото ще бъде за екипировка. Така, екипировка. Въоръжение с информацията от предварително проучване, ще бъдете в състояние да изберете екипировката, да я съобразите с целите и условията. Ако ви предстои сериозен поход, дайте приоритет на краката си. Разтъпчете новите обувки постепенно и втвърдявайте кожата на краката си с хирургическа прецизност, като започнете 2 седмици преди да тръгнете на път. Изберете дрехите много внимателно, така че да ви защитават добре от климатичните условия, но не да ви претоплят. Трябва да са и по мярка, но без да ви стягат. Трябва да ви пазят топъл и сух, но и да дават възможност на тялото да се проветрява. Има тъкани, които позволяват на влагата да се изпарява навън през материята, без да може да влиза навътре. В студените климатични зони решението е няколко ката дрехи. За пешеходците в умерените климатични зони всичко, от което се нуждаят, е тениска, риза и ветроопорен анорак. Обличате вълнен пуловер, ако стане студено и дъждобран, ако завали. Необходимо е да имате един чифт бельо и топли дрехи за смяна, когато спрете. Така. Сега да видим нещо за спалните чували. Спални чували. Съществуват 2 основни вида. Единият е направен от изкуствени влакна, а другият, който е по-скъп, е напълнен с пух. Пухът е много лек и осигурява много по-добра изолация при положение, че е сух. Ако се увлажни, той изгубва всичките си изолационни свойства и много трудно се суши. За среда, за която се предполага, че ще бъде влажна, е много по-добре да се изберат спални чували, направени от изкуствено влакно. Раници. Имате нужда от здрави и удобни раници за пренасене на дрехите и останалата екипировка. Изберете най-доброто, което можете да си позволите. Раницата трябва да е с здрави и много удобни колани, добре прикрепени към самарчето или плата. Тежкият багаж може да разтегне лошо изработените колани. Трябва да има удобен колан за пояс. Тайната на носенето на раница е тежестта да се поеме от хълбоците. Най-яката опора на тялото, а не от раменете или гърба, което много бързо ще ви умори и изтощи. Каква раница искате? Звъншен или вътрешен или външен самар? Вътрешният самар е по-лек и прави по-лесно слагането на раницата. Но външният е по-здрав, позволява по-правилно разпределение на товара и особено полезен за неудобна и тежка екипировка. Включително и при критични обстоятелства, при болен или ранен човек. Добрият външен самар трябва да разпредели тежестта на багажа по-високо върху тялото, облекчавайки хълбоците и раменете, и да е изработен така, че да оставя въздушно пространство между багажа на гърба ви, за да сведе до минимум изпотяването. Самарът прибавя допълнителна тежест и може да се закачи за скални затени или клони.
което прави придвижването през гъста растителност по-трудно, но неговите предимства са повече от недостатъците. И накрая изберете раници, изработена от изралива, водонепромокаема материя, за предпочитане с капак върху основната вътрешна торба, която се връзва, за да не позволи влизането на вода вътре в раницата, както и стърсването на части от багажа. Страничните джобове винаги са от полза, но трябва да са с здрави ципове, а не с каишки или шнурове, които няма да издържат багажа както трябва. И така, стоп! Следващото е опаковане на багажа. Опаковане на багажа. Ако очаквате да бъде мокро, опаковете всичко в полиетиленови торбички. Опаковете така, че да знаете къде се намира всяко нещо и нещата, от които ще се нуждаете най-напред, да не са на дъното. Спалният чувал, навярно, е последното нещо, от което ще имате нужда, затова го поставете най-отдолу. Палатката трябва да е отгоре, както и обемистото снаряжение, което се носи най-лесно на това място. Но се старайте багажът да не стане прекалено висок, ако си трябва да се справите с силни ветрове, защото ще ви е по-трудно да пазите равновесие с прекалено висок багаж и ще изразходите твърде много енергия само за да стоите прав. Служете принадлежностите за палене на огън в страничните джобове, така че да са ви под ръка, когато спреете. Уверете се, че храната, която лесно може да се смачка или размеси, е в подходящи опаковки. При топъл климат може да консумирате храната студена и да си приготвяте топли напитки. Ако сте в студена климатична зона, уверете се, че разполагате с достатъчно количество мазнини и захар. Подборът на провизиите зависи от личния ви вкус, но той трябва да бъде направен така, че да ви осигури здравословен баланс от витамини, минерали, мазнини, белтъчини и въглехидрати. Преценете до каква степен може да живеете далеч от цивилизацията и ще се снабдите всичко, което е малко вероятно да намерите там, където отивате. Така. Радиопредаватели е следващата тема от комплекта от курса по оцеляване. При продължителна експедиция в отдалечена територия, радиопредавателят е необходимост. Съгласувайте предварително график на сигналите, са установени по разписание повиквания сутрин и вечер. Графикът за сигналите задължава хората в базата да дават дежурства при радиостанцията и по този начин много лесно се установява до посочна връзка. Уверете се, че избраните от вас честоти ще работят в районите, които ще се каните да посетите и че най-малко двама души в групата знаят как се работи с радиостанция. Всяка вечер правете доклад до базата, който да включва мястото, на което се намирате, какво сте свършили и какви са бъдещите ви намерения. Сутрин приемайте последните данни за прогнозата на времето и друга полезна информация, която базата може да ви осигури. Ако искате да се подсигурите срещу неочаквани опасности, свързани с експедицията, може да се оговорите с базата да слушат за допълнителни повиквания, така че при опасност да можете да повикате помощ и да получите незабавно отговор. И сега внимайте! Когато две последователни радиовръзки не бъдат осъществени, незабавно трябва да влезе в сила план за извънредни обстоятелства. Дори ако всичко е наред, ако не сте били в състояние да установите връзка, това ще се тълкува от базата като критична ситуация. Трябва да се върнете или да останете на място, на което сте докладвали, че се намирате последния път и да чакате връзка. Ако наистина сте в опасност, базата ще знае къде се
сте се намирали последния път и къде сте планирали да отидете и по този начин ще може да бъде организирана спасителна операция. Стоп, следваща тема – превозни средства. И така, превозни средства. Автомобилите се нуждаят от специална регулировка и приспособяване, за да се справят с високата на морска височина и трудните условия, както и школен и щателен преглед, за да се уверите, че те са в отлично състояние. Ще са ви необходими съдове за допълнително гориво и вода, както и резервни части и други приспособления. Виж автомобили в климат и терен. Къде са климат и терен? Добре. И така, да чуем нещо за автомобилите. За пътуване през пустинята се снабдете с резервуари, които побират допълнително гориво и предвидете съдове за съхранение на питейна вода. Носете допълнителни количества от тях във варели. Мекия пясък крикът няма да извърши работа, затова да носите въздушна възглавница, която се надува от изгорелите газове, е по-добре. Ще се нуждаете от допълнителни филтри за горивата и охладителната система. Трябва да имате гуми за пясък със специални графери, за да можете да се измъкнете, ако затънете в мек пясък. Така. За големи надморски височини се нуждаете от специално пригоден карбуратор. За сняг и лед ви трябват антифриз, подходящи гуми и вериги. Мотор ще се нуждае от специална регулировка за съответните климатични условия и от резервни части. Резервна гума е добър и добър комплект инструмент със сред необходимите изисквания. Горещ климат. Дори когато сте направили различни изменения, за да приготвите автомобила за горещите климатични условия, пак можете да откриете, че има проблем. Така, при пресичането на някои пустини, голямата разлика в температурите през деня и нощта може да деформира всеки метал и да увеличи риска от течове. Предупреждение. Никога не оставяйте спящ или ранен човек или животно в затворена кола в горещ климат. И дори слънчев ден в районите с умерен климат. Винаги оставяйте прозорците отворени, за да може купето да се проветрява. Топлинното изтощение може да завърши със смърт. Дори ако сте паркирали на сянката, като слънцето се движи. Прегряване. Спрете и оставете двигателя да изтине. Ако пътувате през особено сложен участък и спирането е невъзможно, включете отоплението. Това ще увеличи обема на охлаждащата вода и въпреки че вътре в кувертура ще стане още по-топло, двигателят ще се охлади. Когато можете, спрете и отворете капака на мотора. Не махайте капачката на радиатора, докато температурата не спадне. Проверете радиатора и всички маркучи за течове. Ако радиаторът тече, ставим наречен дълтек, ще ви пуши малките дупчета. Ако има голяма дупка, сплескайте този участък в едната тръба, за да я запушите. Това ще намали охлаждащата повърхност, но ако шофирате много внимателно, ще може да продължите. Това се наврещава малко. Всички метални части от колата могат да станат толкова горещи, че да предизвикват излизането на мехури по кожата. Внимателно при пясък. Когато наливате бензин в резервоара, може да влязе пясък и кал. Поставете филтър върху или от вътрешната страна на отвора на резервоара. По-фин филтър от обикновения. Студен климат. Ниските температури не само правят условията за шофиране трудни. Те могат да направят потеглянето и престоя трудни и опасни. Потегляне. Винаги се опитвайте да паркирате на наклон, така че да може да използвате потеглянето на скорост, за да помогнете стартера. След като запалите мотора, оставете го да работи, но се уверете, че ръчната спирачка е дръпната и никога не оставите деца или животни в ненаглеждана кола с работещ двигател. Така. Изчистване на стъклото.
Не се опитвайте да шофирате, гледайки през малко изчистено местенце върху замъглен прозорец. Лук или суров картоф, натъркани върху стъклото, ще попречат за неговото замъгляване. Покрийте предното и страничните стъкла с вестник, за да не позволите образуването на скреж върху тях. Ако е влажно, обаче хартията ще залепне. Загръщане на двигателя. Овиването на отдяло около двигателя може да спомогне за прекратяване на по-нататъчното му замърсяване, замръзване и замърсяване също. Но не забравяйте да се махне отделото преди да включите двигателя. Ако видите долната част на радиатора с картон или кора, така че да не замръзне, когато тръгвате. Ако е много студено, оставете го покрито. В противен случай ги махнете, за да не се стигне до прегряване. Така. Покрийте метала. Не се докосвайте до никакви метални части с голи ръце. Пръстите могат да залепнат за него и кожата да се разкъса. Когато пипането на метален елемент с ръкавица е невъзможно, увийте си пръстите с изолир бан. Пипате по този начин капачката на радиатора и пръстите за регулиране нивото на масло, за да улесните ежедневните си проверки. Така, дизелови двигатели. Нафтата съдържа вода и при ниски температури замръзва. Винаги покривайте предната част на двигателя, но следете за прегряване. Винаги покривайте двигателя през нощта или когато го оставяте угасен. Някои шофьори на камиони палят малки огньове в замръзналите резервоари. Само вие можете да прецените дали рискът се струва. Следващото, изолиране в снега. Изолиране в снега. Ако сте принуден да спрете заради виелица, останете в колата. Ако се намирате на редовен път, вероятно скоро ще бъдете спасени. Да тръгнете да търсите помощ е прекалено рисковано. Запалете двигателя, за да се топлите, ако разполагате с гориво. Покрийте двигателя така, че директната загуба на топлина да е колкото се може по-малка, но се уверете, че аз пукът е открит. Не рискувайте да влязете с горели газове в купето. Ако се усетите са наливи, изключете двигателя, отворете прозорците. Никога не заспивайте в колата с включен двигател. Изключете отоплението веднага, щом позатоплите купето. Включете го, но когато температурата спадне. Ако нямате гориво, за да пуснете двигателя, покрийте го с някаква излишна дреха, рогоска и т.н., а вие се дръжте непрекъснато вътре в колата. И трябва да се движим също в колата. Ако се налага да оставите колата, за да отидете съвсем наблизо, където знаете, че ще намерите помощ, например, направете пътепоказател, ярко оцветен шал или дреха, закачен на пръчка, за да може и да го откриете отново. Когато виелицата спре, ако през деня, в противен случай изчакате и до сутринта, си струва да излезете навън, ако има ясни ориентири за пътя, който например телеграфни стълбове. Ако се намирате на километър от най-близкото населено място или извън маршрута на обичайните пътища, ако снегът е затрупал колата, по-добре да излезете от нея и да си построите снежна пещера, където може да ви бъде по-топло, отколкото в колата и където може да прекарате няколко дни. Когато виелицата спре, издълбайте големи знаци в снега и използвайте други сигнализиращи средства, за да привлечете внимание. Следващото е общи проблеми. Приплъзване на съединителя. Често е предизвикано от масло или грес, попаднали върху дисковете на съединителя. За да ги изчистите, използвайте пожарогасителя. Пръскайте през отворите за проверка на дисковете. Ремък на вентилатора. Импровизирайте ремък от чуркогащи вратовръзка и дори връв. Кабели за високо напрежение. Ако някой кабел за високо напрежение се скъса, може би ще успеете да го замените с върбово клонче. Всяко стъбло, съдържащо вода, може да бъде използвано за пренасене на тока от бобината до разпределителя. Наплюнчете краищата и ги вкарайте в гнездото. Опасност. Когато дадете контакт, там има ток с напрежение 1300 волта, не пипайте. Сменете клончето често, тъй като то изсъхва. Изтощени акумулатори. Не са ви необходими акумулатори, ако можете да вдигнете достатъчно голяма скорост. Бутането или някой стръмен склон ще ви свърши работа. Ако колата е с 4 скорости, използвайте втора или трета, когато отпуснете съединителя, за да запалите двигател. Използвайте втора или трета, когато отпуснете съединителя, за да запалите двигател.
чупване на полуоската. Не може да направите кой знае какво при предно или задно предаване, но ако сте с колата на предаване, махнете полуоската, изключете предавката и продължете да се движите с помощта на друга двигателна ос. Така. И сега. От основи продължаваме. Кораби и самолети. Независимо дали пътувате самостоятелно или използвате услуги на някоя фирма, трябва да се запознаете с процедурите за критични обстоятелства. Правилата на морските и въздушните власти изискват пътниците да бъдат запознати с тях, а тяхното запаметяване може да ви спаси живота. Когато се намирате на борда на самолет, персоналът ви показва аварийните изходи и ви съобщава какво трябва да предприемете в случай на непредвидени обстоятелства. На борда на кораба ще се учите да изнасяте спасителните лодки и да напускате кораба, ако се наложи. Когато пътувате със самолет, най-безопасно е да седете колкото се може по-назад към опашката на самолета. При катастрофа тя често е откъсва, повечето оцелели са от тези части на самолета. Ако пътувате с малък самолет, винаги разпитвате пилота за пътуването. Колко дълго ще продължи и над какъв релеф ще предстои да летите. Внимавайте за подробностите при критична ситуация, те са от значение. Значи трябва да разпитвате пилота за пътуването, колкото дълго продължи и на какъв релеф ще бъде маршрута. Внимавайте за подробностите при критична ситуация, те са от значение. И така всякакво. Критична ситуация си има подробности, които челъни, така казвам на български, които трябва да ги решаваме. Иначе, на всеки му се живее. За днес приключваме с курса по оцеляване. Следващата част ще ви запознаем с неочакваното.